И днес се снимаме в Blazecraft. IP-то ще е долу в описанието, за тези, които не знаят сервер. И така, да започваме. Ела си вземи кит. Знам. Добре, аз явно няма право на китове, аз съм си взел всички китове. А не останаха още два. Така отиваме до Warp Survival. Warp. О, мръдни се бе. Готова там съм. Аз и сега идвам. Така, оп, Да, имам кит, бе, чак съм взел кит. ето тук. Ето ми се мъткаше продължите до преди малко. Тръгваме ли? Накъде? Ами не знам, на някъде. Така, разчува малко това получи обаче. Нищо. Как Освен Kit Тусър, Kit Минал, какво имаше друго? Kit Colors, това е книга с цветовете. Как цветно мога да пишеш? Ама аз не Да. мога да пиша, бъдна ми се Майнкрафт. Аз вече имам 4 такива книги за... Ако някой в описанието, аз в описанието, в коментарите може да ми обясни защо не мога да пиша. Ето, това ми излиза и не може да се махне. Всеки сервер е така. Крава! Мрима! Мира бе! Гледай! Нещо за животното, не оставя. Не си, аз имам храна. Не съм просто. Каквото ми е жал за животните, стипа. И аз не съм толкова чувствителна. Сега това са животни. Как казах на моята госпожа, аз по-бих убил човек, колко убил живот. Леле! И вика, къде ти стигнат за да, добре, там май няма да Там има рез. пише. Чакай, чакай. Докато я чакаме да пием вода. Трябва да си направим някаква много хубава къща и да почнем да търсиме даймонд. И да си съберем от деметите. Добре, най-тъпите кирки на земята. Загубихте, телепортвай се. Тома, ела насам, ти се връщаш към спална. Никъде си, аз не те виждам. Добре, стой там, не си чувствам. Ето това. Как ще го кръстим този наш пръв клип? Да почеташ. Не мога да кръстим изолация от днес, кажа. Да преди малко, преди да почна да снимам, дори не знаех какво... Ако искате да се смеете, но не знаех какво означава... Не че какво означава, не знаех как изобщо се снима. Ако не беше Алпая, никога нямаше да успея. А ти да си смял да ми кажеш името. Добре, аз съм да си казвам, да сме след да си покажем на друга. Сега спорих с толкова тайна. Добре, това тук мисля, че има рейс, аз съм миналото, аз преди съм бил в този. По-нататък ще си каже името, може да се покаже, ама не се знае. Аз съм кажа с голямо удоволствие. Абе ти си печена, бе, мани. Останах на нос очице. Супер просто. Това маленько било грифно. Добре, младеж. И това е красота, аз направо ще го снимам. Кажи зеле. Ще кажа нещо друго, каже, ама... Без глупости. Без, разбира се. То не е глупост. Това съм си мисля, че това разпитам. Мале, умрях, я ми вземи идамите.
Къде е умро? Малко зад теб. Опа. Мале, та почва съм пал. Я ми такова и премини. Аз казвам некадърно, забравих, че съм на едно с ръчице и... Чакай, тук ти е паднал някакъв айтем. Ела тук. Значи, това е твое. Торчо имаш ли? Да. Само това е твое. Кой направи двор 2 админ? Из кристал. Чакай да... Я ли вие той да не е това? Чакай, аз съм започнала с бал. Така да се каже. Чакай ме. Да, от един мой другар в моя сервер. И спомням се така. Няма значение, това в друг клип ще видите моите разположения. Не са много красиви. Така, и си затворя. Спокойно, спокойно. Можеш да си правиш твоите си неща. Никой няма да ти засмее. Но това ще е най-интересното нещо. Да псувам, да той влезе в Shadowcraft, аз не мога да се държа там, си го ползвам като чат за псуване. Така нищо се науча сега, всеки научи псуване. Добре, така е малко тъпо да... Да се разхождаме, да търси нещо, да говорим глупови. Да. Добре, делай, това място ми хареса, има такова рекичка, tu е. Ей, леко, нещо. Какво? Виждам куче. Бъки. Буки. Бубка е лал, върни се, буби. Няма биеш буби. Я! Аз всъщност си имам. Човек, това яко ми кефи местенца. Дай мен. Виждам колко била. Уау. Аз не На хората им щупих двете пшеници. може ли да вземеш ръка? Виждам пад. Що я разхвърля, бе, човек се обедя? Не, ще не трябва. Виждам скелет. Също тук може да стигнем до стария ми хол. О, добре, този скелет го заряза. Не ми трябва. Ама тук пиги вътре. Абе, ти мен не ще удръж, бе. Да. Я си бившото ме. Скелет. Така човек. Е, тук е яко също. Този скелет е направо ужасен. А мен ще му ударя. Това какво е? А човек няма сенко до спална. Аз мисля. Това изглежда като кулата на Съкадаун. Като къщичката на Съкадаун. Кой се говори? Не знаеш кой е Съкадаун? Знам в кой са като. Оф. Съм като него. Ей, аз знам кой е. Познавам човек, който не знае кой е. Кой? Питах кой е това. Няма че ти не познаш. Ей, той е Холм. Точно и той е Холм. Овцата. Има си. О, овцата Стевка. Тя се много бия човек. Няма къде се. Няма къде се. О, бих я. Ма тя имаше име, бе. Бат. Килер или нещо такова. Поне не им тага мога да иземе. Мале 3 крипъра. Ти се прави. Добре, защото те замахнаха. Това зомби ходи като кривокрако. Айде, Форс, да не се плащаш, ще да играя. 2 секунди се завършил само да стоя. Добре. Хора, едно ще ви кажа. Тя за мен е най-добрата ми приятелка. И просто... Сега чуваш ли? Чувам те, да. Дори си ми зададе да Forest. The Forest, ако не се купуваше, ще да се взема.
човек, яко ми е тъпо, хайде да почнем да строим къща най-накрая. Обаче имам адски много бунт. Добре, как може да го забързам как мога да го забързам? Тук Да. сигурно настройките после като преработваш се. Значи аз си го снимам и после си го преработвам, така ли? Ама малко да го преработвам, в принцип, не се точно. Ама то трябва ли ми? Не, зависи. Трети програм. О, Не мисля, че добре, човек, аз ще я копа надолу за камък. то не да преработвам да се научиш. Човек, телепортни се до мен да събираме камък да си правим после къща. Човек, аз викам... Добре, стъпвам. Времето. Не, ма аз викам да спираме клипа, да... Утре, ако искаш да продължиме там със строенето на къщата и... Не, ми кажи колко Не знам. ти спря. Не. И това беше от нас, аз бях Албая и всъщност тя Аз бях Алекс Мей и това е от нас. Очаквайте ни следващия клип. Чао!